срещу мида съм... На мида съм срещу Касадин, мисля, че. Аз съм срещу Насус. Аранасус. Еми... Късмет, не му давай да стаква. О, аз не знам точно как. Убивай го! Да, то така да е, ама как да го направя? Аз срещу Касадинус. Ето го това печал. Това по-дълго е на бот. Кой? Аз нещо Диана... Кой ги върши, бе? Не мога фарма. И той и аз го убих. Аз взех фърс по... Тази Диана троли ли, не знам, ама без джунгла сме... Сега като дойде при мен джунглата от тях, ще виж как ще е. Уарни! Да, ама нямам вард. Браво, хакерс! Това сигурно някакви полячи. Тили мани. Стига ми взима, бе, кулата ми взима фарма. Леле. Сериозно ли мога? Как можах така да фейлна? Не можах да оцеля комбото. Браво, бе! Аре, лабе. И не можах. Това ако не е лък. Кое? Ма той... Не. Много да е джунглата и ми да ме свалят. Фейл отново. Тук на топа го няма моят човек. Бота умират. Защото джунглата отиде на бота и гледай какво става. Дали ще мога да го взема? Не, отново фейл. То Хинзао Сако ми се довлече тука.
Айде бе. Айде бе. Айде бе. Атка бе. Его хин взял тут долго. Тим да дикне 6 ниво. Сега най-вероятно може да дойде Хинза. Айде, чао. Браво. Да, ето го. И сега. Ето. Дали ще мога да взема и него? Това е въпросът. Ако искаш да ти помогна. Ела. Ти мога го пресрещнеш всъщност. Явия той. Да, ето го. Мале, как го точиш. Браво. Давай Насуса. Давай. Ела. Не, всъщност ела бе. Абе, ела бе. Ама няма мана. И той Ама не тук зад съществото бе. Аз това не го знам. Ще ти даде такова. Аз ще ти го оставя. Ще ти даде нещо като барон. Не би. Няма мана. И сега ще умреш. Дале, фейл. Нищо. Но нямах мана за това. Сега Жана може да чезнеш от тук. Значи горе е с... Ай, чива. Не, тук е. Аз не го видях. Сега ще ми побута кулата. Аре бе, Жана, чива от тук. Къш, махи се. Айде, офидерзен. Офидерзен. Айде, адиос. Махи се, ма. Ти ги върши тая Жана, ако не е тайна. Просто си нямам идея. Айде бе. Айде бе. Браво. Чакай аз да сложа такова. Ето го това спичага. Идвам. Нямам улта, но аз ще ги вземем. Защото той все още не е танкер и много лесно може да се вземе. Той малко красив. Сега първо похине, защото той ще направи деймиджа. Зависи Насуса дали е стакнат. Его. Аре бе. Ей! Това беше тъп. Аз ще вземем да се махам, че то сме очисти. Край. Нищо. Флашна, идиота, флашна. Та Жана седи...
3-2. Страхотно. Дай, ще ги очистиме тия. То Касадина не е финат на с 2-1. Еми сега НАТО е най-големия проблем за сега. Заради смотания му нас то Касадин сега пак ще го очисти. Той се лакоми, идва към мене постоянно. Вместо да играе дефенс. Браво бе, про. Оп! Оп. Но Юми да си взема сега. То вече не му бия демидж. Еми... Той Много. взима армор. Нормално. Не, няма армор изобщо, почти В ама. смисъл кръв. Кръв взима. Тя се е хил. Ето. Си е стакнал полшенката. На корупши. Аре бе, бот. Ако се застоите малко... Ако се застоите малко там, ще ви направите удоволствие. Стой, ядка. Пофарми още малко. Браво бе! Браво бе! Значи тук ми трябва малко помощ. Защото съм и двама. Добре, аз ще дойда само да разчистя. Пай се, защото той ще те стакнал се. Не е добре това. Еми, Аз играя ролята на джунгла във всички линии. Да си запаза линията за... Идвам. Но не знам какво вършиш тая. Идвам, значи биеме по Насус. Чули? Ама то хина его тука. убий го. Офаре за да го взема. Ей, извинявай. Нищо бе, нищо, браво. Само така. Тая Жана е толкова смотана на пенсията, така много. Беге бе, Жана, това си е моя лейн. Съди натка, не би. Нашти бут на колата. Ама той хин за ауто иска да дойде. Саше.
браво. 6-2 стана и ти. Моля, махнали са. Защо са ги махнали за Бога? Тук отна втората кула. Браво. Това защо ли? Махнали се бутушите, дето те забързват те от се началото. бързат. Да. Ама не знам на всички или само на тия моите На бутуши. всичко. Кофти. Аз ги ползвах постоянно, защото исках да съм по-бърз. Ела. Ела де, мухлова. Ах, той си измъква, бе. Бум. Аз първата кола пътнах, сега почвам, би трябвало втората, ако не дойде Хинзел, не дойде всичките. Фаре, не ни трябваш. Идвам. Чиро, тук те не е. И тук по ръката ви Са ще ви това. Ево тук е. Ето ме бе. Това бе. Атка да момче. Браво момче. Дай дракона вземе. И Дрейк. Ех, той е късъдин мъчи. Виж, атка, стой тук. Да ги изтъпах. Браво. Къде е то? Аз го взех. Добре. То само ги бута. Дали ще успея? Всичко е на живот и смърт. Нашата кола замина. Да. Кой да взема, хина или ядецето? Не, ядецето. За малко хина, ама за малко. Мале, какви ги върша, бе? Диана, аре, вземи го късадин, бе! Леле! Много е смотана. Не, то Жаната ще го вземе. Изпийте. Ще взема кулата. И най-много взема. Това е цето.
дали има ред тук червено. Не, аз ще се пробвам за нас, ама ако се е стакнал много. Не, това не може да го убиеш. Не става. Идвам аз. И тук надолу. Не. То хин кога дойде където не трябва. Има армор. Да. Що не дойде точно? Давай нещо. Нашата Диана не може да играе. Леле! Защо бе? Ма исках и двамата ги взема. Ще е хубаво да си пусна, ама тая шива на мис Фортуна. Браум има идеален билд. Виж Браум какъв билд има. Про. Статик шива много добре са го подобрили. Аре ги пиеме вече, че... Тръсна ми и гледам тия. Особено този хим. Дет се прави много добър. Сега ги избихме. Ами взимам това. One-shot. Давай късадина. Той е смотан, много смотан. Гей. Давай тия са, кой ти дойде бой. Него това, бой. Леле, ти го съсипа. Леле, идете на Мой си. Браво. Аре, ма тук не... Искам да го игнайтна. Браво. За какво го кил стилна? Защото е нупка. Бутаме я. Те пък взеха Дрейка. Това пъпеш тук ще иска ни изяде ли бе? Ама го е страх. Не знам какви ги върша, ама исках да взема сфорчана, защото ме дразниш. Kada ще ги опатка. Давай, отивай да ги взимаш. То
Браво, май, Каслина се ти one shot free kills. Браво, давай. Ово, квадрат. Да, ти го взе. Взе ти квадрат. Тя е гаднярката. Няма значение. Не мога да играе. Давай бе, не рекавай. То па тая тук. Нямам пари много. И тогава рекавай бе. Леле, направи ги тримата на нищо. Бе, тия си ги... Него толкова седим на 1 милион хит. Това хина не трябва, сега ще го правя с него. Ма ти се биеш ли с него, бе? Да се лайфстилна малко. И да бутна той е турет. Аз имам от някъде скорост. Не да бутна и той е инхибитор. Това е хин. Ха! Браво, Жана. И сега, дали ще се правя апро? Вижте сами. Не стана. Поне умря. Браво, ти ги изби. Браво, финиш. Браво. И това беше всичко от този клип. Надявам се ви е харесало, ако е така, харесайте клипа. Оставете по един коментар, ако ви искате да видите още интересни клипове. Абонирайте за моя канал. Благодаря, че бяхте с нас. Чао! До следващия път.